Сега вече би трябвало да записваме. Мисля, само да чекнем. О, да, записваме. Еми, привет на всички. Добре дошли. Продължаваме поредицата на Майнкрафт. О, много си. Така, по-добре. Също няма Define Promotion. Ще рай там. В предишния епизод завършихме с това, че направихме тази къща тук, преди вечерта да падне. И да, днешния епизод мисля да ударим на копане. Копаме малко. За този епизод ще посъберем малко ресурси за къща. Ще се опитваме да оцеляваме колкото се може повече в тази поредица. Ще да се пребия. Съжалявам, че вчерашното видео беше само на voice-over, но нямаше как, хора. Просто някой е забравил, че OBS се настроил преди да почне да снимаш и някой не го беше настроил. Чудно ми е кой ли. Прощавам, че не съм аз. И така. Започваме. Също не знам какво започваме. Аз казвам започваме, но не знам какво започваме. Затова по-скоро продължаваме да събираме ресурси и след това започваме малко по пещерите. Ти се баваш. Ти се не баваш. Meanwhile имал съм брат в себе си, ама кой да види. Както и да е, старая се да говоря възможно най-чисто и изчистено на този микрофон, но не се получава много, както може би сами забелязвате. Да, къща все още не знам каква искам да бъде. Искам да я направя готина, някакси да знам как. Ти дръвчета просто ще ги пресъдим в другото. Овцете може би не, но... Овцете може и да не ги присъдя, но... Гати. Толкова много овцели има. Уоу, пата добре. Езерце. Мислиш, че има дупка. Това там не ви ли изглежда странно, между другото? Като прикрит там вход. Ти да видиш. И не играя с модната. Игра си на ванила. Как се да покажеш. Ето, Minecraft 1.21.10 ванила. Вчера играхме на 1.21.11, обаче се осъзнах, че все още няма версия на 1.21.11, в която да ми се показва скина, така че играем с това, което е. Джеронимо. Готинко изглежда на там. Толкова бълга ресурси.
този чат много е самотно да играете синглплеер. Не знам, що ви казвам чата, но чат. Не стана на трябва да се спаме всяко дете да се това е нереално. Айрон. Ползвай можеш да. Можеш сега да си купам само колко. И айроната нещо. В къщодупката след време, като направим една къщурка, къщодупката ще се превърне в майншафт. Не майншафт, ами в майн ентранс. Ама сега не искам да го превръщам още в мина. What the fuck? Както и да е. Тук нещо друго юзфул. И сега знаете, че се загубих, нали? Ага, да, загубих се от това. Well shit. Well, that sucks. Well shit, загубихме се чат. Ти се бавиш. Как мога да падна толкова много пъти, бе? Аз съм я бати много. То терен не ми харесва. Не знам за вас, ама мен не ми харесва този терен, човек. Ако нещо се случи, не дай си Боже, няма на къде да бягаш, няма на къде да ходиш. Има една права, която просто трябва да спринтираш, за да оцелееш. Чувам само стъпки, чат, правилно ясно. Може би аз параноясах чата, но чувам само стъпки. Между другото, махна ли шейдерите? Не шейдерите, ами текстчър пака. Понеже ми се струва много адекватно да ги махна. И също така как да сложа по дяволите шейдери. Защото сега нямам опцията за шейдърс. Не знам къде е отишла. Mojang. Ето Options, видео. Не виждам shaders никъде. Има Entity Shadows, но това е различно. Fullscreen също е различно. Освен ако не ги сложа в ресурс паковете и това, който може за целта трябва да сме да изляза от играта. Не се е просто да служа на дефолт за това.
Боже. Който не иска да бъде. Това е... Да слезем долу. После ще копам. Лошото, знаете ли кое? Нямам киво. Трябваше да се... Нали казвам, че ще играм. Ако не съм го казал в миналото видео, ще казвам се. Играм вече. О, боже! Това само на мен може да се случи, по дяволите. Да спринтираме, момче. Бягай си за живота. Ами... Намерихме пещера. Нещо хубаво. И... Нямаме храна. Затова няма да се заседяваме тук. Да, не съм, не искам да го също. О, боже, защо на мен? Много станахте нещо. Аз откъде да мина? О не, о не, о не, о не! Фак. Лошото, знаете ли кое? Че забравих дупката. Не беше тук. Да, забравих дупката. Еми хора, много интересно започване на поредицата. Видяхме се, че сме нулове. Това пак е съвсем друга пещера. О, Джони! О, Джони! Намерих го, изчезвам долу. Чао, Джони. Ако не е тук най-лошия случай, просто Джеронимо отново и това. Да, не е било това мамка, не знам си. О, шит. Не виждаме нищо, страхотно. Просто ще се лутам, докато не умра от това трябва. Или от себе си. О, Джизус, защо? Да, общо взето изневолите на един пещерняк. Защо не е тук? Аз си мислех, че е тук. Аз си мислех, че е тази тук, но не е тази тук. Тази там не е. Къде може да е тази тук, чат? Не може да бъде. Айтемите ми се диспалнаха 100%. Уоу! Това съм стигнал скоро.
Айде стреляйме под водата. Айде. Пречупваме с голи ръце. Ти не ме виждаш. Аз съм тук и си Разилов. Ти не ме виждаш изобщо, човече. Свободен съм. Не съм свободен. Сега ще тичам като малко момиченце тук, докато си влезна в каштурката. Само да не ми изяде още нещо. Това ли беше дупката? Нещо. Помня. Това беше дупката, чата. Намерих. Тук наистина. Какво беше? Изчеза я. Благодаря. Аз пак я загубих тази дупка. О, крипи! Не! Под къщата ли беше някъде в равнината, бе? Еба си. Как взимам де... Мам. Леле. Pray for me. Чакайте, бе. Тук бях или не бях? Тук бях. Как така, че? Как така става, че? Как стана така, чат? Как да е? Как стана? Къде сме? Къде сме вече? Аз бях, не знам. Гол. Всъщност, мисля, че и... Не, agency, по-скоро. Това, което е част от agency. Тия фейкове. Уохо, бе! О! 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 Чао! Изчезвам. По най-бързият начин. Махам се. Знам. Чао. Довиждане. О, видях го. Той ме видя. Аз го видях. Не знам. Махам се от Крипър. Здрасти. О, шит. Чао. Да. Високо. Добре ми е високо. Само не падна се на тървия. О! Къде умрях?
Да, то вече се диспълна. Fuck you. Да, сега не разбрах къде е. Трябва да оцелем, за да първичат. Да, точно. Защо никога не си оставам първо? Защо? Защо друг той така не плесна един първич? Защо? Кое му е толкова сложно? Сложиш един просто чилен първич. Са по-гадното знаете какво е, че пак трябва да се връща на това. И това, не знам как се наричат частици от Agent City или Fake Agent City или как се нарича. Пишете в коментарите. От коя страна сега трябва да мина? Тъмън го намерих местото и айтемите вече са се диспалнали 100%. Дори да се върна. Аз нямам нито брони, нито нищо. Не съм подготвен никак. Което не е хубаво, защото... О, ти се базикаш с мене, човече. Тичай си за живота, младеж. Абе, тичай, бе, човек. Абе, тичай, бе. Тичай си просто по дяволите за живота, разбираш. Манчики! Лошо! Много е лошо! О, не. Изляза от тук. Тая анархия. Ако се чуете, що не игра страшни игри вместо Майнкрафт, ето за това. Пишете като малко момиченце. Все още нищо не сте виждали. Да. Все още никой нищо не е видел. Да. Буквално пищя като малко момиченце. Не можеш и по-зле. Поне май отдавница не може да има такъв така. Звучи ми добре. Звучи ми като фер трейдър. Това е светлина. Колко хубаво излязох. Без да знам как излязох. Майната им хайтърите. Ще направя нови. Важно да путна хайран.
цялото нещо е навързано на кейк система. Ще се годи. Сега храната ще е голям проблем. Обаче трябва да почне да опаря. Преди като не записвам и като си играя, така почти всяко ми пада. Сега почти нищо. Жълто ще направим автоматичната тули автоматик без трудно тули автоматик, защото някой трябва да ги реплантва. Там. Доколкото не е. Да си сварим, ще бъде забавно. Така, това е пещерата, в която не искаме да влизаме, пещерата на Гивелта. Качваме се нагоре към къщодупката и забравяме, че това да се случва. Да, това решавам. Забравяме, не подигаме тази тема, нито на стрим, нито в коментарите. После може да се смее такъв съм нут. Ще цензурирам гадното ми пеене. Въпреки, че беше доста забавно. Пещерата. И така. Сега просто правим ето това. Влизаме си тук. Взимаме дърво. Това ще се пече. Цак. Преставаме. Ще направим пръчки, защото мотика. Торчови има. Искаме фенс. Ауч, това ще боли доста. От към материала. Стига бе, човек, защо има задълбайл да се? Мразя ги. Само чайте да видя колко стана епизода, да не стана няколко 30 минути. Леле, 29 минути. Знаете ли какво? Събираме дърво. В следващия епизод ще правим фермата. Много по най-бързия начин събираме дърво. Защото тази поредица не искам да я правя чак да всеки епизод да правим толкова много прогрес, както миналя. Защото в края на миналя вече имахме почти Iron Set инструменти. Само почти да съм властен. Само се молех това да е така. Тук какво има докъде? Неща да знам. Така. Интересно. Последвайте ме в Instagram, Creepypasta България. Ще се опитам да си върна профила, защото някой си е забрал паролата, естествено. Знам, че има стъпки за това нещо да се оправи и после ще се занимавам какво по дяволите намерих току-що. Боже, защо на мен? Сега съм изкушен обаче от толкова много Iron, вижте. Това как да седите и да го гледате? Мамка му. Ще се върна. Следващия епизод ще е копане. За този епизод бяхме в мината. И ни стана лошо.
разбрахме, че сме големи нубове и мобовете ни пръснаха за дупенцето. Затова сега събираме колкото се може повече дърво. Хайде да. За този епизод, за да си направим другия градината, да не мислим поне какво ще ядем и с какво ще преживяваме. Пак по-нататък започваме търсенето за... как се каже? За материали, да направим автоматична ферма и там. Да, точно така, ще си вземем малко айрон да направим кофичка. 3 айрон ни трябва, хайде газ. Смолкър, ако мога да направя, също няма да се. И бласт върнес няма да се. Няма да го изуе. Да, обаче искам положително се. И с нея да не умрем. Затова ще... О, започва да се стъмва ли бе? Що е човек? А водата къде е? Леле. Колко е далеч. Хора. Ей, имах пата на сега, който искам вече. Ще се малко сега. Да, започват да се спамват мобовете, аз няма да го преживявам това втори път с мобовете. О, не мога да спринтирам, мамка му. Моля ти се, не спамвай скелети пред мен. Пред хубавото ми лице. Да, точно. Аз се махам тук. Довиждам. Това е тъмно, така че тук да ни точно тук и чао. Чат епизода приключва що годе благополучно, бих казал аз. Просто искам да махна толкова пар ме дразни. Може да си направим всъщност ей тук. Може да го покажа това градинката. Абе, какви ги плампам аз все тая. Чат от мене лека нощ.